А, днес ще почна поредица на Майнкрафт, защото не съм правил. Това е истинската. Играта понякога доста ми лагва. Ще почнем от тук. Чакай да спра играта. Хора, не знам как да спра играта. Ну-ка. Не толкова кажа. Как ти бе? Да. Ето е моята къща, хора. Вън, тук имам няколко прасета, така. Там е къщата. Там е между някакво стая, просто спим. Още ще покажа скина ми. Покажа какво имам на скина си. 1, 2, 3. О, да. Както виждате, пристъпим. Ето. Магаре! Магаре! Тук има и горе. Него ще видя. Ако си мислиш, че ще ме направя на кръг, не ще ме направя. Чуть как знам, тези материали се правят. На там има едно стел. Е там, има нещо там. Не е тук. И нещо. Тук има един телевизор, до който и на него мисля да го направят части. Но ще се стане различно. Сега ще разпирнеш нещо, не знам. Тя е дълбока доста. Направо. Тук има един портал. Хора, играта доста ме е бъгва. Изгонете просто тежко нещо, да знаете, че има всички дали няма да се загуби? Не, няма да се загуби. Играя играта от няколко дни и съм запознат с района, защото аз кажа. Тук може да видим след това вече. И цеплинги и направих малко играта засягат дърветата порасли. И тук съм засял дървета. Видиш? Ето тук. Не знам как почва да се изключва. Има овце. Ето го селото. Ето тук. Виждам. Което открих. И ще го видим. Така. Пишете в коментарите, ако искате да си включа камерата, за да виждате докато играя игри. Да не покажи търката. Малко я видяхте. Тук е върне. Още не съм взел точка по графика. Айрон Голема не съм го взел. Може да не ме убие. Докато взял съм направил един чип, дали си го бъде инвентарно. И да се разправя. И тук направихме нещо. И мисля да взема една вълна и да се направя къщата малко по-ефектна, ако трябва да стача. Мисля, че няма да ми стигне, така че ще стигне повече. За колко паса? Къде паса това? Горе остана. Това горе ли? Отка. Отка! Ето взех. Дъсница. Я не знам къде.
Мога да използвам камък. Взех ли го? Взех. Така. Ще махна тук. На това тук беше селото. Ще ви покажа и другата част, която напълно я обрах. Те стъбички не съм си ги добрал. Тук има и към банка. Това между другото не го видях. Значи тук има някаква къща. Не, така къща изследвах камерата, не. Камерата беше. Аз съм го Оставяме ще ви кажа да сте това е готово, да го направя. Вече е към банка. Ще сложа на къщата. Само къщата е въпрос. Тук съм добра. Някой да ме стрихли, съм малко слабо да се добра. Това е отделен въпрос. Затова просто ще го направя по лесния начин. Ето го. Това е най-лесният начин. Искам и къщата, да. Събирах на хора. Двойка ще има много създани, защото изгрев съм много хубава. Тези скъпи кошки ще пъти. Ето ще. Килим ще си пара. Килим. Ето 6. Имам 6 килим. Да. Вижте, то вяра потен ли го е? Ще пасните ли го така. Не ме стига, не. Никой нищо ще нам да забележи. Какво беше това? При някои видеото може да е било много скучно, но поне ви показах всичко, което имам. И в коментарите също може да пишете как да си кръста прасетата. И това беше от мен. До нови срещи. Чао!